продават обичаите с местни автентични носии, ръчно такани и шити. Днес те ще се представят с простени поклади, когато вечер се събира цялото семейство около софрата и се прощават взаимно. Палят се огньове, въртят се въртелници и се прескачат огньове за здраве. Нека да ги посрещнем и да ги видим. Между другото, те имат също и уникална група сурвакарска, която винаги участва на сурва. Горна Василица при Народно читалище Георги Бенковски, 1928 година. Днес е простени поклади. На днешния ден по-младите идват на гости и искат прошка от по-възрастните. Защо сме грешили през цялата година? На паралията се слагат различни ястия, паленци, богачи. От миналата неделя се запости месото, от тази ще се запостат млечните продукти. Днеска си взимаме прошка за цяла година, сядаме на паралията, хапваме, пиваме, разбира се, отиваме на орището, палим голем огин, прескачаме го за здраве. Идват и кукерите, дервишите, които ще изгонят злите духове. Айде, жено, да видим, що си подготвила ти за децата. Идат, най-големия син. Иде да видим той какво е донесъл. Добре сте дошли, сине. Добър ден, тате. Добър ден, сине. Донесъл съм ти рекия, тия сливи къде ми ги остави, къде нищо не ставаше. Пробвай да видим за рекията е станала. Чейпа. Лютай, по-лут от майка ти. О, кали куремче. Не съжалявам, че не отрезах сливите. Прощавай, тате. Живи и здрави да сте. Простено да е, сине, и Бог да прощава. Прощавай, мамо. Добър ден, тате. Нося ти паница. Ходи да видим, що си донесва, какво я криеш. Цело нашия месия. Това от кисело зеле, а? Как си я накинала убаво? Тура е там па шапдеме. Кисело зеле с равено вино, как върви леле прибиване. Оставайте. Простено да е и Бог да прощава. Суни раки на майка ти. Свекръва на мен жена. Добър ден, тате! Добър ден. Донесла съм ти блага рекия, да си простиме за грешките през годините, а друг път да не се повтарят. И сега да отворя тапата. Ти още сега сгреши. Да ти проста, ама ти сам почваш да грешиш вече. Нищо до година пак си прости. Ти до тогава ще натрупаш. Искаш ли ти да пинеш от неговата ракия? Малко е, малък остър.
Малко му от сърце. Просто ми тате. Опитвам се. Простено да ти е Бог да прощава. Добър ден, тате. Високо ли ти? Добър ден, тате. Носа ти питка, цела нощ съм я правила. Отви да я видим поне как изглежда, па после ще я опитаме. Ой, чук не мога, че като час. Хубава, топло не се пара. Ставай, тате. Че да преглътна. Простено да ти е Бог да ни прощава. Още ли деца има? Те не са решили. Тази година много плодородни сме били. Добър ден, сине! Сватовците виновни ама тя нех им даде козята, даде им, а на мене кукушки, носят и тия от... И мисирки ти дадох. Три от мисирията и 4 от кукушките съм ти взел. За ме взе малко. Имаш късмет, че вече са пости. Можеш един мисирок да клътнем тук с една дамаджана вино. А на Коледа, по Коледа може. По Коледа може едно шиве да предашем по-гоемко. Прощавайте. От тя закъснелите ягнища. Прощавайте. Простено да ти... Четири пъти. Простено да ти Бог да прощава. Ти веднага се засили. Нали си галеник на майка ти, веднага къде майка ти тръгна. Така съм се маничил. Сесите тя гледаш и те. Прощавай, мам. Вместо вино и ракия да правиш, ти кокошки гледаш. Или щър. Добър ден, тате. Нося ти сливи. Немoj sa životinom, Nina. Ставай, тате. Простено да ти е Бог да прощава. Sopice i sa životinom se jedno. Da, Nina, sad nećemo pozeti. Добър ден, тате. И аз съм ти донесъл от моята ракия да пробваш като най-маничък. За сега само пробвам да видя как ще стане. Абе, като най-маничък трябваше като батовците да отвориш тапата. Slatko si da daj i sa životinom. Аз съм малко скрънда. Ама През тапата може ли да сме? ще се опитам. Ама па най-лошо ще ти си донесъл. I pa nema kak nemo nastavljeno i otvorotno. Благо като моята душица. Значи съм я доголил. Умееш. Аз и знаех още от прощапулника да си те вода теб до казана, докато варим и те, изучи се ти. Прощавай, татко. Простено да ти е. Но не остана место нашата каща. Хайде, за сната едно место ще найдем. Добър ден, тате. Нося ти халва. Ставай. Простено да ти е Бог да прощава. Аз са жено ти, иди у мазето наточено, филджанче или едно котленце вино, па ние седем с синовете, какво има по трапезата апнем да пинем, па некой от внучетата мина тури дзембелека на мазата докато си вътре, а си изкараме днес хубаво. А сега ще ядем. Се си гладна ти, се. Айде, деца, да апнеме, че на синовете. Вие път взехте, че днеска дойдехте сите, а съм и малко вратушници приготвил, що ще правим. По-младите ще вратат, по-големите ще гледат. Ще седат с мене на трапезата и ще пият от туя руйно вино и от тази люта ракия. Чекай като най-стар сине, я да седна